Искаш ли да научиш какви застраховки са свързани с ипотечен кредит и как всъщност да платиш по-малко, а да имаш по-добри условия? Видовете застраховки основно са имуществена, която е задължителна и трябва минимум да покрива цената на ипотечния кредит, който се взело, и другата е застраховка живот. Застраховка живот по закон в момента не е задължителна, има банка, в която е препоръчително задължителна, но може да се избира с или без нея. Особеността е, че има различни клаузи, които покрива, може да включва и злополука, инвалидност, нетрудоспособност, загуба на работа, безработица, но това са особености, от които зависи и цената на самата застраховка. В повечето банки са един вариант или два варианта. Другата е имуществена застраховка, специфично е там, че има някъде където намаляващо във времето и тогава плащаме като цяло по-малка сума, но носим по-голям риск, защото примерно на 15-та година е един 20 годишен кредит, по имуществена застраховка не остава примерно 30 000, а всъщност цената на нашето жилище е 250 000 и ако се наложи да се изплаща нещо, тогава ще трябва ние да покрием по-голямата част от разходите. Ако желаеш да научиш конкретно за теб кое би било най-добре, запиши се на безплатна консултация на мен Ники Петров с повече от 5 години опит и над 100 доволни клиенти.